Моля се, тук има. Има ли сигнал? Няма нищо. Чакай, това няма го пробива вече. Ето ли го, дали го пробивава? Ема се, голямата пара. Не се да ми места, дай. Това камък е по-ладов от другия, бе. Но балов. Лабов, ай, ай, да бъдаме се. Лабов, ай. Ай, ай. Ай, дай. Има ли някой се отдолу? Има ли? Дай я трака да ти ема я трака умря вас. Дай я трака. Умря ли я трака? Не обиждай на уреди, хората може да се. Господин инженер, трябва статия да се напиша. Да се похвали. Научно-технически обяснение. Това е извън законите. Да промени си мнението за Хикс Пич, аз как преди като тебе настроя. Даже то с тогава той тя е. Я ми направи една снимка тук с откриван пункт за вторични суровини. Това ще ти го направим, веднага ме за тебе, бе. Но пак там се. Ема как ти трябва да имаш лопата, трябва да имаш апарат. И ми хвали, аз пак са ние голяма тази, тя не паща. Това върски умряли, бе. От оригинала до няма